Това е тъмната страна. Както виждате, отпред е една от имперските машини, две от имперските машини. Много силна, мощна. До нея е голяма с две урадия. Висока. А тази е с 5, защото уръдието, което е отгоре върху роботът, се брои. Всъщност са 7. И плюс уръдията отзад. Това тук е един от имперските изтребители. Това не знам точно от имперските кораби или просто самолет пак. А сега да отидем зад машините. Това тук е Лорд Сидиус и 10 Тунеко. Лорд Сидиус е един от много опасните злодеи. Господар на всички злодеи всъщност. Виждате ли синьото върху ръцете му? Това са светкавиците, които пуска. До него стоят двама, които винаги го басят. Това тук е кине. Това ето тук. Този ето тук с синия светлинен меч е Анакин Скайуокър. Както виждате, ето това, едната му ръка е точно изкуствена. Ето така ще видите. А Анакин Скайуокър е Дарт Вейдър. Зад него е армията, е злата армия. Като започнем от тези двамата тук. Пилотите на кораба на императора. Едни от клонинките с пистолети, а тези малките черни роботчета са лошите видове. Има и такъв от добрите, Арто Тито. Те си все още не знам името. Това тук е агент Каос. Един от агентите на академията. А това зад него са клонинките. Вижте, цяла армия. По различен начин изглеждат, но пак са много силни. Този тук този тук е лейтенант. А до него е някакъв неизвестен генерал. Лейтенант също има армия, която изглежда малко по-различно от тези тук. А това е, помните, много неизвестен генерал, който не му знам името, но пак един. Това отзад е турбораница, която му помага да лети. В ръцете ще си държи това пистолет. Зад него са друидите. И още нещо. Този самолет е един от нейните. Армията
Армията на конинките е много силна. Тъмната страна също. Но ще видите и други. Но ще видите и други. Те си са отслите. Погледнете, цяла армия. Кой знае какво ще стане след това? Агент Каос ли ще победи? Лейтенант, неизвестният генерал ли? Анакин Скайуокър? Императорът? Или тези машини тук? Неизвестно е, но има и добри. Ще ги видите в следващия клип, който ще е малко на друг път. Аз бях Дани и ви показах армията на империята. Ще очаквайте скоро отново, но този път на джедаите. Довиждане!